Нека да сменим темата. Утре вечер художникът Анжела Минчева открива най-новата си изложба. Минкова. Ето, поправят ме веднага и то в ефир. Изложбата е наречена Приказки от градината на кралицата. Какви и чи истории разказва в рамките на изложбата, ще ни разкаже лично авторката й. Добро утро. Съжалявам за това, че обърка вашето име. Така ми е написано. Аз понякога си следвам сценарий. Няма как просто да... Да, както каза последният тук е Хорхе Бухай, трябва да приемаш човека, който обичаш такъв какъвто е. Точно така. Сега обаче аз няма, понеже не ви обичам, няма да приема така вашата грешка. Знае, ако се задържите малко повече време, пък може да се задържите. Не, няма си падам. Добре. Нека да си поговорим за изложбата. Прекратяваме вашите взаимоотношения. За самата изложба. Едва са се зародили. Ами, моята изложба е, както се казва, не можеш да изкъпиш два пъти в една и съща изложба, но тя е втора. Миналата година същата изложба открива в Балчик, в самия дворец на бившата румънска кралица, и сега просто гостувам в София. Аз съм от София, но реших да направя един експеримент и се заживях малко на морето. Цяло лято беше прекрасно. Особено и цяла там, зима. Където е двореца, е много хубаво. Много добро. Той е наистина там вълшебството си у дома. Много вълшебно място. Самото място е много силно също така. Да. Добре, освен красотата на самия дворец в Балчик, цялата зеленина на парка и изобщо цялото място, всъщност вас какво ви впечатли и провокира за самата изложба? Може би историите за самата кралица? Да, виждаме в момента и как творите. В момента не творя, в момента на натворено това. Да, това са всъщност акварелите от градината на тези вълшебства. Самата кралица е била много интересна и силна личност. Тя е направила това забележително място, защото първо имала възможности, второ мястото е много силно и прекрасно, и трето, защото е била изразител на една религия, която е бахайска. Тя е синтез на всички религии, което е много интересно за съвременния свят. Нали, абсолют един, няма смисъл да се караме за него, така че самата градина е направена в този стил. Нали? Тя е с много елементи от исляма, от юдеизма, от християнството. Има ли в градината котки? Защото на почти всяка картина... Градината няма котки, но знаете, че художника си измисля и го предоставя на... Нали, следва си фантазията. Но това пък е абсолютно... се намира там. Се намира там. Аз миналата година си купих именно приказките пък на кралицата. Аз ще илюстрирам приказките на кралицата. Те за един път са илюстрирани, а сега ще илюстрирам една нова, която е малко кахърна, защото тя е била скорпион, ама нищо. Става и това. Интересни приказки. Пиша, нали ви казвам, ето това е нейното сърце. Нали, така съм го изобразила. Смисъл, тя винаги искала сърцето и да бъде в Балчик. Даже е казвала, когато по спогодбата връщат Южна Добруджа на България, тя казва, всичко върнете на България, но оставете Балчик. Просто по море. Нали. Искала е сърцето и да бъде в Балчик, но така иначе това не се е случило. И до ден днешен. Пак ви казвам, мястото там и въобще под Северното Черноморие е много силно. Там е открит храм на Кибела в Балчик, един от най-древните. Мястото самото в градината е много добре поддържано. Има много хора. И така. Човек може да пита вино, аз съм пил много хубаво вино. Да. Предполагам, че ви действа и много вдъхновяващо това място като художник. Да, не само, ми... Че си и влюбих даже и затова и останах зимата. Супер звучи! Да кажем само кога хората могат да видят изложбата? Изложбата може да се види от 9-ти, от четвъртък до края на месец ще стои, и аз смятам там обаче да нещо, като гледам, пуснахте от покритието част от едни кости, които са позлатени. Ми нека сега зрителите да видят какво е това и да се изненадат. Благодарим.